да си направите блог в Blogger. Влизате в сайта blogger.com. Ето, виждате. И кликате нов блог. Само да кажа, че когато влезете в сайта, се логвате с Google акаунта си. Така. Тук пишете си името на Мъченко. Името на блога ви, примерно да ята блог 4 Г. Г. Без Г. Тук пишете сайта на Мъченков, но ята 4. Ето 4 блог. Блог TV. Няма че какви неща, аз просто показвам пример. Тук си избирате шаблон или дизайн, както искате да го наречете. Аз ще избира примерно това. И кликате създай блог. Ето, тук създават нова публикация, тук се виждате публикациите, тук още неща и преглед на блога. Ето сайта. И тук може да си качвате неща, линкове и други съвсем яки неща, каквито искате да е. И това беше. Ако ви е харесало, дайте положителен вод за клипа. И довиждане. Аз бях Супер Крафтер. И чао! До чуване!